В контекста на вота за недоверие на правителството, който ние ще подкрепим, да ви дам още една причина, която се корени в действията и бездействията на Министерството на здравеопазването. Вчера се проведе кръгла маса по два проблема. Проблемът с недостоверните полеви тестове за употреба на наркотици или техни аналози и проблемът с бавното получаване на кръвните изследвания в лабораториите в България. На тази кръгла маса имаше представители на доста институции, но нямаше представители от Министерството на здравеопазването и ВМА, въпреки че бяха заявили участници. Ние се чуехме това защо, но в последствие се разбра. И двата проблема следва да бъдат уредени в промени, изменения и допълнения в една наредба номер 1 от 2017 година, която урежда реда за вземане на такива проби и реда за установяването наличието на наркотични вещества и техни аналози. В отговор от 25 ноември министърът на здравеопазването ми е посочил, че е създадена декември месец 2024 година работна група, че се прави такъв проект за изменение на наредба и забележете, че предстои съгласуване на проекта с Министерството на вътрешните работи и с Министерството на правосъдието. Вчера обаче стана ясно, както от представителите на Министерството на правосъдието, така и от представителите на Министерството на вътрешните работи, че още август месец са дали съгласувателната процедура и са направили съгласуване на тази наредба и са го изпратили в Министерството на здравеопазването. Какво означава това? Че още август месец са свършили работата по техните думи и от тогава нямаме никакъв напредък от страна на Министерството на здравеопазването. Разбира се, оказва се, че някой ме е излъгал, ако това наистина е така. Разбира се, ще повторя, нямаше представители от Министерството на здравеопазването, които да кажат това така ли или не е така, но всеки от нас си направи вчера заключението. Аз още тази сутрин внесох въпрос към министъра на здравеопазването да го питам защо 4 месеца след като е завършена съгласувателната процедура тази наредба все още се бави. Защо? Защото в тази наредба, забележете, се определя и кръга от лицензираните лаборатории, които могат да вземат такива кръвни проби. С промените и с този проект се добавят и лаборатории, които могат да правят проби от слюнка. И забележете, тук се включва и новите 4 лаборатории, които са в процес на изграждане, които никой не знае докъде са. И вчера също не можахме да получим информация тяхното изграждане поради обществените поръчки докъде е. Ние от Възраждане нямаме съмнение, че има икономически интереси, които влияят както на обществените поръчки, както на срока на изграждането на тези лаборатории. Оттам съответно и в срока за публикуването на тази наредба, проекта за измененията в тази наредба в портала за обществени консултации, нещо, което всички чакаме. И затова в момента какво се получава? Всички български граждани, които шофират, стават заложници на евентуални икономически интереси и на опасността да бъдат тествани с едни недостоверни полеви тестове за наркотици или техни аналози и да продължават да чакат с много месеци, докато се установи тяхната невинност. Това не може да продължава, затова ние ще настояваме, освен Министерството на здравеопазването да обясни защо е посочило информация до мен, която се отрича от останалите две министерства, кога ще бъде публикувана за обществено обсъждане тази наредба, за да може да постигне момента, в който тя ще бъде издадена вече, промените в нея, и кога най-накрая тези нови 4 лаборатории, за които се тръби поне от година и половина, ще бъдат въведени в експлоатация, така че българските граждани да могат наистина да очакват някаква справедливост и поради това ние също така ще гласуваме както против двата малки бюджета, така и утре против големия бюджет, а разбира се ще подкрепим днеска и вота на недоверие. Благодарим. А очаквате ли да мине днес вота? Разбира се, винаги, когато сме подписали вотове на недоверие до сега и винаги, когато сме гласували за последните 4 години вотове на недоверие, сме очаквали те да са успешни.